На следващия ден се събудихме късно, а през прозореца валеше пухкав сняг, който се стелеше на едри парцали. Тиха, бяла приказка. Закуската беше почти изпусната. Нормално, след снощното празненство, а в ресторанта изобилие. Варени и бъркани яйца, наденички, сирена, круасани, палачинки, мюсли, за всеки по нещо. След това малко фитнес. И така, за баланс. Малка зала, в която си имаше всичко. А и не бяхме сами. Явно и други споделяха нашата идея за активно начало. А после, онзи момент, който чаках с нетърпение. Спа центърът. Уви, няма как да го опиша. Това трябва да се почувства. Топлина, пара, аромат на спокойствие. Хамам, солна стая, сауна на 90 градуса, леден душ, басейн с хидромасаж. Там времето спира, тревогите изчезват, тялото се отпуска, душата лекува. Направо се прераждаш.